Така, здравейте, вече оправим бъга. И ако можете пък ми отбърне, вече няма да снимам. Той се оправи. Ето така, сега ще съберем дърво. И така, той вече го каза, така че няма смисъл. Така че вече няма смисъл, че вече го каза. Да, че аз му оправих фрапса, защото той не знаеше как да си го оправим, но можеш да ми го правя, защото бандикама нещо ми бърза и когато снима не му се чува гласа и иска да му правя или бандикама, или да му се рефлакса, аз викам рефлакса, защото е по-хубава бандикам, така аз мисля. Но когато аз снимам, ползвам и двете програми, различно, защото която да е нали е програма. Сега трябва да се работи. Робомайнер е тук. Робомайнер! Ела така. Снима клипаре, поздрави хората. Чух ти ако каза. Ако сте чули, пишете в коментарите. Ако не сте ви чули или сте ви чули, се абонирайте. Дайте лайк. Да, нашите на двамата в дескрипшена ще има нашите ченове. Моля ви се, абонирайте се за мен. Аз нали започнах на много човек. Имахме един канал. И аз се отказах от него и после и също и Николица се отказа и Роб Майнер, защото аз се отказах. И също и двамата се отказаха. Почнахме на много отделни канали, защото заедно ще снимаме само че в отделни канали. Но абонирайте се еднакво за тримата. Това аз не знам дали съм На кое? На чудовището? Мари, махни се лаги. Да, махни се. не, защо го направя. Що не на нормал? Аз не ги на нормал. Имаш 7 фокуса. Добре, обличиха се. Оправите се, като гледаш нагоре. Ето сега виж, като гледаш надолу, ти се намаля фокусата, като гледаш нагоре, ти се оправя фокусата. И гледай нагоре. Да гледа нагоре. Да, както виждате, този скин е на Ендерман, аз ми го направих за начално. Това ще му бъде скина и аз той само моли да му направя нов скин. И аз казвам, ще ти направя, ще му искаш. И аз ще му направя един скин, разбира се. Я какъв е скина? На Ендерман. Мониторите обикновено с перлата тук. Стария? Да, аз ще не сме върнали. Сега ще правим нов. Стария. Сега ще правим нов, бе. Ще ми дадеш ли този текстурен пакет? Да. Разби на мен. Марти, като той ми го даде, аз ще го дам. Ето, хора. Лесно. Всичко нужно трябва само да си направите и си имате какво с всичко. Ето, даже и си направи хое. Малко странно звучи на английски. Хое. Хое. Хоето. И един път, като играхме с него в един сервер, викам метеорит, дай ми хоето. Хоето. Вместо хоето, викам хоето. По-скоро беше така. По-скоро звука беше и така. Обратно държа гитарата. Добре, както да се достава. Да, нещо подобно беше. Хората се изкупиха за да
И гледай колко много чината. Още крипър. Който се окалял. И това не съм. Ще се окалял. Това беше като хип. Да, това беше една нота само. Айде да го повърша Така. И здравейте. Пак започна този. Ей, пак ли бе? Ние сме The Pro Gamers Day. Пак ли? Аз рисувам едно. И аз също. Кdo прави Draw My Life? Ами той да се снима на Minecraft. Защото пак започна този бук. И да чувате, че той е бук. Ай, оправи се. Ей, поправи се и започна. Какъв е този комп? Ми помня. Те забравят, че снимат. Не сме Че снимали. постоянно се трески пустата. Искат побърза. Не сме снимали, аз с тела. Аз с телефона снимам. Уе, жива. Виждам го. Искаш да гледай. Аз се представям, че съм Сега снимаш, защото... Пак ми хвана този бък, бе. И защо? Като не снимам клип, нямам този бък. А като сте... Не снимай клип. Еми как? Не снимай просто. Еми как? YouTube чанела ми, иначе какво е YouTube чанел? Без клип. Фалшив. Не е вярно, че имаш YouTube чанел и се харесва. Не е задължително да си YouTube чанел да се снима. Има е кърминка, ама не снима. Защото ти я помня, защото ти не искаш. Започна да снимам. Трябва да оставим програмата. И сега днешната игра ще бъде изпитванка за коста и изпитванка за ръка. Сега аз сега тази кола ще бъде и ровмата. Сега. Да започваме. Няма да я. Достатъчно съм се Така. няма да... И накрая се оправи бъга.
Дай се и пак започна. И какво мислите? Ето пак се опай започва. На мъжър май. Не. Другото, но всяка една да се пускаме от него. Ходим върху него. Дърт. Те го казваме, че ми играш. Защо е розов? За Е, не не. целям. Не целям нещо. Защото е розов, не целям. Нека вляза. Него. Тук вътре. Този цвят. Няма да се види. Тук е да направим. Ще умра. Ай, умрях. Браво. Рестаун. И защо ми викате браво? Извинявай. Извинявай. Да, това не е Ай, стига бе. Съжалявам, но ще направя тази се. Ама. Просто... Да речем, че подсветявам. На кой не може да се. На мен ми липсва първи клас. На мен ми липсва бебе, което съм пил бебе. На мен ми липсва госпожата на четвърта. А, на мен ми липсва... Още като съм бил бебенци. Къща. Отстъм. Къща е, нали? И това беше от мен. Айде, чао. Така да остане. Да. Трябваше да сложиш малко черни